Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. Подкрепете ни в Revolut и в PayPal. Благодарим на хората, които ни подкрепят в Patreon. Днес съм поканил човек, който искам да направи прогноза, анализ на онова, което всички по телевизията наричат геополитика. Телевизиите няма какво да се лъжим. Все повече ни лъжат. Ние не бива да се лъжим, че те не ни лъжат. Така да го кажа. Гледаме неща като реклама, примерно, на София Прайд Филм Фест и това е само това. Разбирам, че другото е забранено, но почвам да си мисля, че съвестта на журналистите никога не е съществувала. А тя се изпитва в такива моменти. Та, трябва ми човек, който да коментира от високо геополитическите промени. Или поне как в момента са разположени, защото това е много трудно да се прави анализ, поне в момента как са разположени силите. Какво се случва около нас? Трябват ми такива разкошни хора, като Дмитрий Иванов. Някой написа, че иска Дмитрий Иванов. Дмитрий, доколкото знам, е жив, не знам доколко е здрав, и Иван Бакалов така няколко пъти ми е говорил за него. Едва ли ще успеем да поканим този велик човек от миналото, за съжаление. Аз днеска съм поканил Боян Чуков. Смятам, че той е човек, който сериозно и дори сложно би могъл да обясни какво се случва в момента. Аз винаги се опитам да опростявам. Добър ден. И онова, което искам веднага да влезем в разговор и онова, което на мен ми е най-важно, е какво не ни казват. Защото ние гледаме едни и същи новини. Аз ги гледам в 7, в 8, в 22, в 23 часа. И там се говори за... Просто ги виждам, че ме лъжат. Вчера го написах. Просто, примерно, мога да дам един пример с цялото ми уважение към вас, че така започвам. Виктория има кратък монолог. Вчера, оня ден, Мария Габриел каза, че ние трябва да участваме в... да помагаме на украинците, за да можем после да изграждаме Украина наново. И се сещам същото оказа 2003 година и Соломон Паси. И не се сещам, може да ме поправите, дали сме участвали в възстановяването на Ирак, както ни обещаха. Също така, мисля, че участвахме и в сериозно с военен контингент в Афганистан. Аз не мисля, че там в момента наши фирми нещо възстановяват и ни правят. Затова си мисля, че телевизиите, да не кажа сега, колеги, вие лъжите, сигурно така такова е времето, както казват хората, но поне не ни казват всичко и не ми задавате правилните въпроси. Аз бих питал, и с това завършвам, Мария Габриел, колко фирми участвахме в възстановяването на Ирак, за да се надяваме и да видим колко ще участва в възстановяването на Украина. Понеже споменахте Дмитрий Иванов, имах удоволствието и честа да го познавам лично. Даже в един съвсем кратък период се засекахме в БНТ преди време, когато аз съм работил там. Наистина една изключителна личност, един изключително ерудиран човек. Разбира се, в България тогава, като че ли средното ниво на образованост на населението беше далеч по-високо, отколкото сега, и хората с удоволствие го четяха. Сега подобно ниво, човек ако напише, масата или биомасата, както я наричам, аз ще каже, я па той какво се прави на умен. Аз това го знам и съм го чел някъде в Википедия или във Фейсбук и това не е точно така. Така че, наистина, ако има възможност, аз също с най-голямо удоволствие би гледал едно предаване ваше с Дмитрий Иванов. Питаме как е. Не мога, тук вече не мога да обещая, ще го търсим. Чук, ще има здравословни проблеми, но дано е жив и здрав човек и дано има възможност да се появи във вашето студио. Сега ще започна директно по въпроса за изказването на Мария Габриел и за това в Ирак, какво щяхме да правим. Искам само да припомня, че тогава, когато бяха събитията в Ирак, наши лауреати, известни, обясняваха как ние ще започнем и ще се включим в такива индустриални зони, които ще има в Ирак, и България там ще организира такива индустриални зони. Ние ще започнем да внасяме
част от това, от което изнасяме в чужбина, и България ще се заеме с възстановяването на иракската промишленост, на разрушените заводи и други такива. Защо ги нарекохте тия хора, които го обещаваха това, известни лауреати? Ами защото те гастролират сега и те във всеки един подобен случай те си имат една роля, която и изпълняват. За тези години стана ясно, че това е на базата на получаване на лични бонуси. Как човек обещава, че възстановяваме Ирак и как получава заплата за тази помощ? Ако си спомняте и в Афганистан, когато също така беше драмата, същите тези хора обясняваха как ние спасяваме демокрацията в Афганистан и как всичко това е само и само за доброто на България и за националната сигурност на България. Там също щяхме да се включваме в възстановяването на държавата. Даже имахме посолство. Не, сега има, но тогава по време на събитията и в Ирак също имахме посолство, но реално нямаше никой. Посланика си стоеше тук в София и се водеше посланик на България, еди къде си, но даваше интервюта в нашите медии от София. Така че всичко, разбирате ли, това е една история, която се изтърка през последните 30 години и затова голяма част от българите въобще не вярват на това, което се говори и се подхилкват. Да ви припомня от този период. Когато говорихме за това, че НАТО трябва да върви на изток, че трябва да се слагат противоракетни отбрани, тогава ние се отбранявахме първо срещу ракетите от Северна Корея. А след това пак друг един наш известен лауреат каза от Иран, оне откачени аятоласи, те ще ни обстрелват с ракети, затова трябва да ги прекараме американските системи Aegis да дойдат тук. А дойдоха ли тук? Те дойдоха. Не в България, става дума в Източна Европа. Установките Aegis, те в момента американски, те са в Полша и в Румъния. Но проблема е следния, че да, Aegis е универсална, има универсална установка. Мисля, че беше 41А или нещо от този сорт. На тези антиракети, които се монтират на тях, като се смени софтуера на установката, там се слагат нападателни ракети. Томахолки на практика, те почват да служат за нападателно оръжие. Да. И по-точно въпросът беше да се прехвърли американската ракетна техника, възможно най-близо до Руската федерация и по този начин да се намери времето за полет на ракетата до стратегическите цели в Русия. И после се чудим защо Путин се сърди. Ма не, Путин даже не се сърди. Путин той от много време казва какво ще се случи. Никой не го чете. Сега, като чета какво става на фронта в Украина, си спомням края на миналата година, есента, когато нали, руснаците претърпяха сериозни неудачи в Херсонска област. Само да ви припомня. Тогава така наречения информационен спецназ евроатлантически в България наводни всички наши телевизии, хора от академичната общност с много титли пред имената си обясниха, че Русия губи войната, Русия се е договорила вече с Съединените щати, изтегля се от абсолютно всички територии, които в момента са под най-ин контрол, включително и от Донбас, включително и от Крим, и е под въпрос какво ще се случи с Путин, защото Путин е много тежко болен. От 2015 година отначало беше Паркинсон, даже преди 2-3 месеца имаше една гнусна история, че поради заболяване, като е паднал по едни стълби, се е изпуснал, след това е трябвало да се пере и така нататък. Но всичко това е много грозно и некрасиво. За да стигнем днес в България, понеже ви говорите за нашите журналисти, няколко сайта и няколко телевизионни канала, които са национални, човек като слуша тази информация, остава с впечатление, че всеки момент Русия ще загуби войната, ще се срути. Ясен, това също Путин ще бъде изгон. Защото гледам много видеа от там и всичките са украински. Аз мога да ви кажа следното нещо. Тези хора, те не четат Foreign Affairs.
Foreign Affairs при 3-4 дни излезе огромна статия, на която заглавието беше «Войната, която не може да бъде спечелена». Foreign Affairs, нали разбирате, че не е някой от нашите жълти сайтове, който говори глупости. Но в България цензурата е ужасяваща. Тя е невероятна. В цяла Източна Европа цензурата е унищожителна. В Западна Европа тя не е по-малко слаба, но не е в такива уродливи форми, както в Източна Европа. И ако погледнем сериозно, може би в Съединените щати има най-много информационни източници, от които от експерти, говоря от експерти, не говоря, например, от агитатори, коментатори, които днес говорят едно, други ден говорят нещо съвсем друго. В американските медии може да прочетете тези дни, че украинците към този момент се провалят. За сега няма основания да се счита, че ще направят някъде пробив. Даже нещо повече. Говори се, че Зеленски се обадил на Марк Мили, главния генерал в Съединените щати, който е шеф на Обединения щаб на родовите войски в Съединените щати, и му казват, че закъсват, западната техника не върви, нямаме самолети, имаме проблеми с противовъздушната отбрана, но всичко това се спестява. Това никога няма да излезе в България. Така че това няма нищо учудващо, защото Източна Европа е определена да бъде за тези съчки, които ще се хвърлят в огъня на битката срещу Руската федерация. И затова населението, естествено, трябва да бъде максимално заблуждавано. Нещо, което не могат да правят с самите американци, защото и самите американци са хора, които не са запалени от геополитика и политика, но сред тях има прекалено интелигентни хора, които не могат да се вържат на тези истории. Аз, например, чета Лари Джонс, той има сайт. Това е анализатор от СРУ, който работи от 24 години там. И там, ако прочетете коментарите за войната, ще се учуете откъде тук у нас се изкарва тази информация. Аз съм си направил труда, разбира се, да видя откъде идва тази информация. Това е от киевската пропаганда, без каквато и да е намеса, но даже BBC, когато изкарва на сайта си информация от Киев, отдолу има едно малко изречение, на което пише про това, че не е възможно да се установи достоверността на тази информация, нали? Те не казват, че имат отношение към нея. Тоест, те са професионалисти и си връзват гащите като хората. Тук погледнете нашите медии, включително и големите. Руски източник, Дожд, Медуза. Това са медии, които са обявени за иноагенти, за чуждестранни агенти, които се финансират от американски неправителствени организации. Те се занимават с антируска пропаганда. Ние ги взимаме като експертни източници. Да вземе института за анализи на войната американски, който ние го цитираме денонощно. Да, все едно независим. Сега, извинявам се много, но шефката на този институт, който коментира войната, тя е роднина на Виктория Нюланд. Двете жени са женени за двама братя. Тоест, едно семейство, едното участва в политиката, прокарва определена линия, а другото семейство обяснява линията като независим експертен източник, какво се случва. Това е същата история, ако си спомнете на времето си с Сирийската обсерватория за правата на човека, където в една къща, където на долния етаж имаше една бакалия, отгоре имаше две стаи, стоеше един човек, на който му давах отвън най-различни информации, той ги публикуваше, но разбира се, беше организирана перфектна мрежа медийна. Да, по-скоро имиджи беше в началото положителен, едва ли не. Не, там, хората често пъти не си дават... От военна зона се предава такова, всички сложения се стремят. Не си дават сметка от това какъв е източник. Не си даваме сметка, да. Освен това, ние игнорираме една голяма част от света. Да вземем, например, Емануел Тод. Искам да го цитирам, защото това е наистина един велик французин, който е
Цитирайте го. Явор Дачко го пусна преди няколко дни. Емануил Тот е човекът, който 1976 година предсказа разпадането на Съветския съюз. Той предсказа, че причините ще бъдат икономически. Две години по-късно същото го предсказа Елен Данкос, която е грузинка от с френски паспорт, но тя считаше, че Съветския съюз ще се разпадне в резултат на демографската тежест на средноазиатските републики. Този човек 2002 година предсказа, че Америка като империя започва да се разпада. Тоест, виждаме, че човек, който е предсказал едното, предсказва другото, но той никога не излиза като коментар в нашите медии. Разбира се, с изключение, примерно, на това, което вие цитирахте, сайта на Явор Дачков. Нека отбележим, че когато Емануил Тот е предсказал разпадането на Съветския съюз, тук пак не сме го цитирали. Сега предсказва разпадането на другата империя и тук пак не го цитираме, освен Дачков. В този смисъл помислете. Ние имаме традиции в идеята на това да не ви казваме истината. Това си явно традиция, щом се повтаря на всеки 20 години или на всеки 30 години. Значи, нашия проблем се състои в това, че България е с локален геополитически код. Ние винаги, от чисто геополитическа гледна точка, винаги се намираме в гравитационното поле на един от двата геополитически полюса. Има предвид евроатлантическия или евразийския. Евразийския се разпадна, изчезна това гравитационно поле и ни всмука евроатлантическия. Така че България в общи линии, тя не може да създава тенденции в световната политика. Тя не може да обръща тенденции. Тя, за да оживее, трябва да усеща тенденциите предварително на базата на интелигентно стратегическо разузнаване и аналитични центрове, за да може да застане в такава позиция, така че при промените в света ние да понесем най-малко щети. Но се оказва, че в момента ние въобще не се вълнуваме от това какво се случва в света. Ние стоиме с идеята, че светът ще стане такъв, какъвто беше преди 10 години или ще се върне към еднополюсния свят и съм сигурен, че след още 10-15 години ще претърпиме страшни разочарования. И заедно с това трябва да признаем, че вместо анализатори слушаме папагалстване. Вижте, вече нали разбирате, знам, че вие сте деликатен човек и говорите дипломатично, но аз се опитам да го кажа. Лъжа ли беше, че че ще възстановяваме Ирак? Беше лъжа. Да. Лъжа ли беше за Афганистан? Лъжа беше. А беше ли лъжа, че няма да се коалират ПП, ДБ и ГЕРБ? И това беше лъжа. Днес искам да питам дали проявява ми се едно съмнение. Дали би могло да е лъжа, когато Тагарев и Мария Габриел тия дни казаха, че няма да пращаме войски в Украина? Пак ще ви напомня. Да. Един случай. Преди години във Варна се дигна шум, че се организира учебен център на НАТО. И казаха, че там ще има само едни класни стаи, където ще идват едни преподаватели с показалки, писалки, ще има едни слушатели, които си записват. Това чинно. Лауреатите го разказваха. Това лауреатите, лауреатите го разказваха. Да. Някои от тях станаха и министри на отбраната по-късно, да, и така нататък. Сега какво се оказа? Че Варна, заедно с Констанца, е една от базите, които се ползват от НАТО и Съединените щати във войната срещу Руската какво федерация. Химикалки, показалки сигурно има. Друго какво има? Само пак да припомня. Преди време там загина един български пилот и никой не каза как точно загина, защо загина. Съпругата му излезе в медиите, опита се да каже нещо, затвориха и устата. Това да не кажеш нещо е също вид лъжа. Да. Премълчаването е лъжа. Да. В случая така, че мисля, че вече сме претръпнали. Даже, ама не ми казвате какво има във Варна. Защото ако се ни каза, че има писалки, а там има команден щаб, който би могъл да бъде цел, примерно. Значи, какво е в Констанца, ми кажете поне. В Констанца се намира основната военно-морска база на Европейския съюз. Американска ли? Не е на Америка. Не е американска. Знаете ли, по принцип е много трудно вече след договора в Маастрихт да се говори, че има някаква разлика между Европейски съюз и НАТО.
След договора в Маастрихт, експертите заговориха за натовизирането на Европейския съюз. И ако се погледне този договор, ще видим там, че има точка, в която пише, че, грубо казано, префразирам, въоръжената ръка на Европейския съюз е НАТО. Тогава, другото, което е, ние не разбрахме ли, че всички тези инвестиции, които са в магистрали, инфраструктура и така нататък, коридор номер 8, всичко това са инвестиции, за да могат да бъдат създадени магистрали, по които да се предвиждат войските от запад на изток към руската граница. Коридор номер 8, не го преди... създадохме, колко магистрали направихме тук малко. Не ги направихме тия неща. Не, коридор номер 8, това е от София до Варна. Той отива до Вльора в Албания. Може ли да спорим за география? Как отива до Вльора в Албания? Добре, от става дума, София до Варна? Не, става дума, че е изградено нещо. Не е изградено, да. Поради отношенията между България и Сърбия, да. Тъй като Сърбия е изключително ревнива по отношение на Македония и пречи по всякакъв начин така е. Да развиваме двустранните отношения, ние нямаме даже ЖП линия, влакове, да, които, да ходят, Скопия, които, да. Които да ходят редовно. Да. Даже имаше един период, в който аз бях изумен, когато България можеше да продава електричество в Косово и се оказа, че всички преносни мрежи, включително и на македонска територия, са частни и са собственост на сръбски генерали от запас, да. Които не са съгласни. Няма да пуснем оттам тук. Няма да пуснем тук. Така че... Но това, да се върнем, защото ви прекъснах още. Да се върнем на това, че тенденцията за тези транспортни коридори е да служи за пренасене от запад на изток. Какво? Войска. Същата история... Добре, че не ги изградихме тогава. Същата история беше и по време на студената война. В Гърция голямата магистрала, която беше от Атина до Солун, тук е до северната граница, тя беше пак поради абсолютно същата причина. В геополитиката има един такъв закон, той най-много известен, а той гласи така. Всички коридори изток-запад обслужват евроатлантическия полюс. Всички коридори север-юг обслужват евразийския полюс. И затова сега Русия в момента изгражда коридора север-юг, в които ключова роля ще играят Иран, участва Азербайджан, участва Грузия, участва, разбира се, и Индия. Само да напомня, преди една седмица беше възстановена авиолинията между Грузия и Руската федерация и грузинците получиха право да влизат без визи в Руската федерация. Виждаме, че на фона на тази обстановка, която имаме има в света, значи има промени, които обаче подсказват тенденции, които, за съжаление, в България ние не ги долавяме. Ето, например, понеже вие започнахте и споменахте за историята в Ирак. Спомните ли си българския контингент, когато отиде в Ирак, беше под чие командване? Беше под полско командване. Тоест, някой, който има геостратегия за нашия регион, още тогава имаше предвид, че ще дойде време, ще правим Триморието, ще играем с поляците. И сега виждате, че България е включена в схемата Полша, Румъния, Прибалтика, Молдова. Не знам с какъв успех, защото тук има други наслагвания. Не сме при Балтийска република някога, за да някакси да е лесно да се работи с нас. Но не ми отговорихте на въпрос. Кой? Излъгаха ли ни, когато ни казаха, че няма да пращаме войски в Украина? Започнахте с пример и не стигнахме отново до въпроса. Аз честно да ви кажа, въобще не вярвам на подобни изявления и затова дадах тези примери, които многократно са ни лъгали. Това е историята като с овчарчето. Лъжливото овчарче. Проблема за България по отношение на това ще пратим ли контингент или няма да пратим е следния. Държавите, които имат демографски потенциал, имат наистина армия, която си заслужава внимание, това са Полша и Румъния. Нашия демографски потенциал е никакъв. Нашата армия, като численост, колко?
Много спорим и никой не ми казва. Значи, едни говорят 36 хиляди, други говорят 26 хиляди. Аз прочетох някъде 12 хиляди. Аз прочетох 16. Но прочетох, че тези дни ние сме поискали от гръцките военновъздушни сили да охраняват българското небе. Еми аз предлагам при това положение да дадем на турците на Ишлемеда границите сухопътните. Той, то си е така. Той е така. Те са скочата и пушки на нашата страна, няма никой. Да ни охраняват и по този начин съвсем спокойно можем да затворим армията и да нямаме разходи за нея, защото сега както е тръгнало, може би ще уберем последните там някой друг танк по-стар, може и някой самолет да се намери. Да дадем. Да дадем и така нататък и ще останем без всякаква армия. Но едва ли ще пращаме поради невъзможност? Това... Аз считам, че в случая... А може би поне колкото да се докажем пред партньорите, ще вземем 50 човека да ги пратим. Не, не. Тук въпрос е, в престъпните групи има един термин накървяване. Накървяване. Да. Значи въпрос е, дали ще пратим 500 човека, дали ще пратим 1000 човека, е без значение. Важното е да се явиме там на фронта и да се каже, че България е изцапана. Е изцапана с кръв срещу Руската федерация, нещо, което нали, би променило чувствително и нагласите, разбира се, вътрешнополитическите. И затова един от въпросите, които се отработва в момента е затягане на шайбата по всички възможни направления в България, така че ако има някакви протести или има някакви вълнения, те да бъдат унищожавани още в самото начало. Да не забравяме, че във Франция, например, в момента част от френските силови структури имат специални учения, в които се обучават как да потушават бунтове в приятелска държава. Това само във Франция, надявам се. Защото ако е в Германия, има друг контекст. Във Франция. Те са демократи. Да. И те излезе информация, че най-вероятно за сега ги готвят за Молдова. Но нали разбирате, дали ще се пратят в Молдова или ще се пратят в България, няма никакво значение. Още повече, че ние... България по същество е в центъра на Балканите. Нашата територия е ключова, тя има стратегическо значение. Ако погледнете Крим и видите коя е най-близката точка. Варна. Варна. Е, Констанца може би по-близо. Варна. Варна е най-близо. Той и затова Южен поток трябваше да отиде във Варна, защото беше най-кратко, най-економично беше съоръжението. Така че България е интересна със своята територия, но ние не забелязваме нещо друго. Ние изчезваме като народ. Демографската криза е ужасяваща и има прогнози, където след около 15-20 години ще бъдем под 5 милиона, някъде 4 милиона и половина и може би 50% от тези, които живеят на нашата територия, едва ли ще бъдат етнически българи. Да не говорим, че има и друг фактор, едва ли ще бъдат над 40. 40 имате предвид кои? Години. Не, толкова... Че сме остарели. Не, можете фактор. Значи няма да бъдат българи, но а българите в тази си част ще бъдат много, много възрастни. Просто в момента се изчиства българската територия от българите. За кого? Много тази хубава територия. Първо трябва да имаме предвид, че границите в период като този, в който живеем, те дишат навсякъде. Те дишат и на Балканите. Да. Ако да речем, Турция реши по един или друг начин да погледне по друг начин на Южна България, имам предвид Кърджали и Хасково, да. Какъв е проблема? Никакъв. Говоря с демократичните механизми. Да. Един референдум, какво иска това население, което е в тези земи. Щом в Косово и в Крим може. Но Турция никога няма да го направи това нещо по една много проста причина, защото Ердоган е изключително интелигентен политик и той е стратег. Турците в момента ни гледат като тяхно ловно поле, затова не пускат беженци тук да се смесват едните мюсюлмани с другите, така, защото тях това не ги устройва. И ни очаква така, нали, знаете, на село, като се събират круши, под крушите слагат един чаршаф и чакате крушите да почнат да падат, а не брулите.
Така ли? Дървото. Що не броли дървото? Защото ще се с пръчката ще ги повредиш. Те може да не са озряли още, а пък тя като озряла хубаво долу, събираш и почва да я консумираш. Искам да направим, една карта, на геополитическа карта от Полша, да стигнем до Турция и да коментираме всяка страна, но преди това искам да си задам един много важен въпрос. Разбра се, че летят рипъри, тези безпилотните самолети, които летят на Черно море. Понеже ние не знаем какво се случва и за Варна така и не разбрахме и от вас, рипъри откъде излизат? Над България летят ли? С чие разрешение? И виждаме ли на радарите? Това мисля, че не са излишни въпроси. Значи, вижте, тези неща се виждат, има една карта. Те са публични, не? Те са публични и всеки, който желая, би могъл да види откъде е излетял. Ама с чие разрешение влиза това? Има ли такава договореност? Това все пак... Можем ли да пуснем боен самолет или рипъра го смятаме за неболен самолет? Това е вече въпрос на технология и договорки между България и съответно тези, които ползват... Има ли такива договорки? Летят ли рипъри над България? Това беше ми много важен въпрос. Трябва някой да ми отговори. Вижте, след като българската държава няма право да контролира това, което става на военните бази за съвместно ползване, защото те не са за съвместно ползване, а ги ползват само американците, какво правят? Няма начин ние да сме в течение какво става вътре. Косоварите, поред вас, знаят ли в Бонстил какво става в тази военна база? Знаят. Не знам. Нищо не знае. Абсолютно нищо не знае. Това е държава в държавата. Да. Хората, които работят вътре, имат абсолютно всичко, за да живеят без да излизат навън. А там какви самолети кацат? Въпросът е летищата, които се строят, дали ще могат да приемат стратегически бомбардировачи американски или не. В България чуваме, че някои от пистите ги дооправят. Ги дооправят, т.е. Да. Тези по-тежките самолети имат нужда от по-дълги писти. Това не е проблем кое вече. Кое ли най-доброто място за подобни самолети е Добруджа и Добруджа е района български, който представлява интерес. Там дооправят ли се летища? Да, разбира се, там има експерти, специалисти ходят и се оглеждат за евентуално ползване от стратегическа къде? Авиация. Русе, Горна Оряховица, къде? Не. В Добруджа, някъде около Добрич, нагоре към Русе и към... Там не. Става дума за Добруджа. Добруджа, там е Добрич и Русе, нали така? Русе и чак горе при Дунав. Нали не бъркаме географски къде не, е Добруджа. Въпросът е, че кой град... Аз казвам кои летища има там. Добрич-Варна. Да. По-близо и до морето. Пък. Разбира се, защото там могат да акостират и кораби. Ма в Добрич имаше ли летище от комунизма? Май нямаше. Не, в Добрич имаше няма. Имаше Горна Оряховица и Русе, за това ги спомена. В Добрич няма някакво летище, което е... Понеже зададахте въпроса за отгоре надолу. От Прибалтика. От Прибалтика да почнем, да. Значи идеята беше да се направи от море до море. Това, което поляците... Мечтата им да възстановят Жеч Посполита. Знаем, че има такава държава за кратко. И не е случайно това, че бившият шеф на Стратфор, Фридман, беше написал едни анализи, в които беше казал, че Полша ще стане фактор в Европа за сметка на Германия. Браво на поляците, ако стане така. Не, вижте, Стратфор, също ние имаме едно такова измамно усещане и някой като каже, ама ти чел ли си Стратфор, какво пише? А там играта е също много проста. Част от прогнозите на Джордж Фридман не се сбъднаха. Той просто знае какви са геостратегическите планове на Съединените щати. И понеже той ги знае, прави прогнози, които се сбъдват. И всички казват, ето виж... Той знае какво ще направи хегемона и затова познава. Да. Аз изпомням на времето си 90-те години, нали, сред нашите дипломати имаше случаи, нали, на приеми с американски дипломати. При мен достигна информация, че американски дипломат някъде в Източна Европа е казал на прием, ние решихме да разделим Чехословакия на две, на Чехия и на Словакия.
Аз тогава си мисля, викам, Боже Господи, как така, що ще го раздълят? Това се, викам, си помисля, това американца нещо сигурно се е изхвърлил. Обаче се оказа, че е точно така. Хората работят с план, стратегически, който не е за следващата седмица, не е за следващата година. В България максималното, което някой мисли, който е в управлението на държавата, той мисли до края на мандата му. Оттам нататък. А сега краищата на мандатите са доста къси. Доста къси. Ето да речем, аз знам и такъв случай, нали, млад завършил в Съединените щати образован младеж, работиш в НПО, беше споделил преди години, аз ще стана външен министър, американците ми обещаха. И то го беше казал... Може да питам да позная? От три пъти. Даниил Митов не е, Николай Младенов не е, кой е? Аз ви казах още при започнем, не искам да го... Значи аз го обещах да го улесна, защото въпреки, че обичам да се говори с имена, той се опитам да говори по-общо, разбирам. Като, тук става дума като тенденция. Да. И ще ви дам, ако позволите, една скоба, тя разбира се е много смешна цялата история, но си заслужава, за да се разбере механизма, по който работи цялата система. Нашата система. Или не, става голяма. Дума за подбора на кадрите да. В Източна Европа. Да. Преди време, когато бях съветник на българския министър-председател, имах... Кой? Първия, Сергей Станишев. Да. Аз съм бил и на Орешарски. Да. И преди да тръгна, имахме среща в Прага, и преди да тръгна един мой колега, който отдавна се, така да се каже, излезе от държавните структури и си направи хотелче в Банско. Ме намери и ми викат, разбрах, че ще се виждаш с Тополанек. Там, с нашия премиер. Викам, добре, бе, кажи ми, какво да направя за теб? Абе, гледай сега, бе. Ето ти един телефон на Тополанек, вика, който го дава само на негови хора. Кажи му, вика, че имам проблеми с силовия кабел на ЧЕС и не иска да ми го докарат до хотела, не мога да си пусна ток. И аз му викам, дай ще му кажа името, викам, бе, Петко, ти разбираш ли, аз как трябва да издебна чеха да го занимавам? Слушай, какво ти казвам, свърши ми работата, много те моля. Аз вече бях възбуден и бях много любопитен. Пристигна Тополанек с 4 съветнички, които бяха като за модно ревю при Пиер Карден. А това коя година е? 2009. Преди да дойде Бойко на вас. Да. И в един момент, нали, всички излизат. Той говореше нещо с девойките Тополанек. И аз му се доближих. Просто имах 2 секунди. И му казвам, господин премьер, имате поздрави от Петко. При което той каза, оставете ни на мира. Хвана ме под ръка. И кажи сами, какъв е проблема на Петко? Да. Викам, камела, чес. Викам, да. Викам, въпрос е уреден. Вика, Петко, даде ли ти ония телефон? Да. Викам, даде ми. Ако и ти имаш някакъв проблем, звънни. Така. Може да се обада и аз? Не, и аз... не, казвам не. Тук беше категоричен. И аз тогава, като се върнах, вече бях ужасно любопитен и викам, Петко, сега обясни ми как става това нещо, защото човека в момента, в който чу твоето име, каза всички да е така. Той каза, вика, брато, ние началото на 90-те години, вика, бяхме една група от Източна Европа, които ни закараха в Кипър на едни курсове как се перат пари. Американците, вика, гургани, как се перат пари. И вика, тогава, понеже, вика, ние бяхме такива неизвестни лауреати, хора, които никой не ги познава. Вика, бяхме на по двама в стая. Вика, от Прибалтика бяха едни красавици, вика, които бяха дошли от техните банкови системи. Но вика, както се казва в класическата литература, знойни жени,
мечта на поета. И вика, аз бях в една стая, вика, с Тополанек, вика двамата. И вика, нали разбираш, при вечер, вика, не е удобно да стоим двамата да гледаме телевизия. Вика, имахме, вика... Режим. Режим, вика, веднъж аз се разхождам, веднъж той се разхожда, вика, и си има компания. Та вика, оттам станахме много близки. И вика, една вечер, вика, той ми каза, Петко, аз ще стана премьер на Чехия. И аз викам, как ще станеш ме? Пообещаха ми американците, бе. Така че, вижте, тези неща хората без да ги знаят, да, те ги вече подозират. Да ги подозират. Да. Погледнете в българската политика. За 30 години вече някои се усетиха. Алгоритъмът е много прост. Наше момче отива да учи някъде на Запад. В някой много престижен... Аз съм ги виждал във Вашингтон. Много престижен университет. Връща се в България, влиза в една партия и след една година е в парламента и в ръководството на партията. О, това е много страшно и тъжно, което ми казвам. И след това... Ако се чудите на кариерния ръст на някои хора, продължете. Значи, погледнете, а нашите очарователни възрастни хора, баби и дядовци, казват, нашето момче, да, как се издигна? Как се издигна? Ами то, виж какво е интелигентно, научило и чужди езици. А същото време е сега, нали, подобни личности, които са в парламента, отиват в парламентарната си група и казват, идвам от среща с посланник Айди Койси, той каза по този въпрос, аз съм се разбрал с него да гласуваме по този начин. И тия поудяват, веднага скачат да изпълняват. Не, част от тези знаят, че ако не го направят това нещо, може би няма да участват в следващото раздаване. Следващото нещо. Погледнете. Такъв пример за учебниците. Господин Божанков, известен български вече политик, фаворит на Радан Кънев, така си спомнете, да. След това изведнъж се оказа в БСП. След това се оказа отиде, отиде на една дълга специализация. Абе, и друг ми го каза това. Една, Божанков ми предава, че стана депутат. Една дълга специализация направи, след което отиде в ПП. Но когато се върна от Америка, още беше в БСП, той какво направи? Понеже очевидно е млад, неопитен, тепърво има да трупа опит, той изтича и от парламента казва всичко, което са му казали американците. Първото, което каза, че Путин е изверг и кървав диктатор и ние трябва да помагаме на Украина с оръжие, след това каза и се обърна срещу Радев и каза, че Радев трябва да му се сложи кръст. Да, явно. Тоест това са му казали, момчето това идва тук и го казва. Ама, върнете ми малко внимание, много хубаво говорите и се радвам, че така да успяха да се отпуснете. Божанко ми се обажда да ставам депутат. Това можеше да е знак и от американците. Можеше ли? И аз съм много глупав човек, защото винаги отказвам такива предложения. Въобще не ги приемам за сериозни. Направо ги препсувам лекичко. Напълно ви разбирам, но във всички тези случаи, рано или късно, идва момента, в който някой идва и ви пита, а ти, гай, яде кифтеята, хубо ли ти беше? Да. Великата българска реплика. Да, и тогава разбирате, че тези, които ядоха кифтеята, както казват, кариерата им било в висшата администрация или на някоя политическа формация, завърши много плачевно и трагично. Да. И в момента имаме точно преборяване на те деца яли кифтеята и не си изпълняват ангажиментите. Да видим кой реве в момента. Това е системата в момента. Това е ситуацията в момента. Ядохте кифтеята, сега искам да видим кой реве. Кой ще изпълни задълженията, обещанията? Кой ще се издължи за кюфтетата? Това е. Сега всеки се опитва да се представи като яростен евроатлантик. Защото в България, ако нямаш този наратив евроатлантически, трябва да забравиш въобще даже на средно ниво да попаднеш някъде в администрацията. Абсолютно историята е на моя живот. Да съжалявам ли, че не приех предложението на Божанков? Ами, зависи от това дали желаете до края на живота си да спите спокойно вечерта, а не да дойде някой, който да ви пита, а я тук сега да видим тук това откъде ти е, това откъде ти е.
Имам предвид всички. Откъде са ми кюфтетата? Откъде са кюфтетата, които са ти и вкъщи, и навсякъде? А те знаят откъде, защото са ми ги дали. Естествено, да. Всичко се контролира. И както виждате в България, даже се стигна до един парадоксален момент. Добре, тези, които натрупаха чудовищни суми, но ги натрупаха чрез кражби и по криминален път, те не могат да разполагат с тези пари в момента, защото някой ги е хванал за гушата и те не могат да мърдат. И ги накисват все повече и повече. И те са принудени да правят всичко, което им се каже. Няма да видят да си похарчите парите, дори да ги изкарат. Тоест, и като има пари, какво от това? Нищо. Да, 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 да. Както виждате, пък, ако някъде ги е похарчил за нещо, което след това се оказва, че по един или друг начин е в разрез с закона, се връща като бумеранг и човек почва да не може да спи. Най-малкото. Да, лични истории. Много, много ми харесва това разговор, защото Боян Чуков е осведомен. Но презабравихме главната теза. Говорихме за Полша. Тя иска да стигне до Черно море и Адриатика, този кордон, нали така? Точно така. Надолу имаме ли някаква съпротивителна, опортунистична гайка в лицето на Орбан и на Унгария?